as cordas de uma guitarra. Порто е вторият по големина град в Португалия, с повече от милион жители. Градът се гордее с забележителности и уникалното се разположение на река Дуоро. Изграден по времето на финикийците и римляните, той е бил познат като Кале, красив от гръцки. По-късно е добавено и Порто с пристанище, откъдето произлиза и националното наименование Портос и Кале, Португалия. Тесните улички, грубите кълдарамени настилки са характерни за северния бряг. Дълбоко свързан с мореплаването, чрез силните си традиции в търговията и корабостроението, играе важна роля в португалските експедиции през 15 век. От тогава са останали много символи, даващи духът на този прекрасен град. Кулата на духовниците е един от символите на града. Бароковата кула е изградена от италианският архитект Никола Назони в периода 1735-1748 година. Кулата е висока 76 метра и до върха има 225 стъпала и чудесни гледки. Църквата Кармо е страхотен шедьовър в стил барок и рококо. Построена е във втората половина на 18 век. На фасадата е изобразена света Ана, символ на кармелитите. Страничната фасада е един грандиозен панел от азолежо, изобразяващ сцени от основаването на ордена на кармелитите и планината Кармел. Композицията е проектирана от Силвестре Силвестри, рисувана от Карлос Бранко и изпълнена във фабриките на града през 1912 година. Площада на свободата е сърцето на Порто. Той е съществувал в различен вид още от стари времена, като имал и различни имена. Реализацията на сегашния вид започва през 1819 година и завършва през 1915 година. През това време в града са завършени много ключови обекти. Конната статуя на Дон Педро IV, облечен в ловна униформа, която му е била обичайната дреха, кралят държи конституционната харта от 1826 година, с която дава независимост на Бразилия. Статуята е висока 10 метра и е изработена от 5 тона бронз. Открита е през 1866 година. Началото на изграждането на катедралата е през 12 век. Първата сграда е била в романски стил, след това са направени готически промени през 14-15 век. През 18 век сградата придобива барокова фасада. В тази катедрала е брачната церемония на кралица Филипа Ланкастърска и крал Жоао I през 1387 година.
ЖП гарата Свети Бенедикт, наричана още Сао Бенто, е била централна гара на Порто. Открита е през 1906 и е разположена в историческия център на Порто. Тя е един от основните символи на града, най-вече със своето прекрасно азолежо. Основното фойе на гарата е облицовано с плочки с историческа тематика. Те обхващат около 551 квадратни метра и представя сцени от историята на страната. Битката при Валведес, влизането на крал Алфонсо VII от Леон и Кастилия, 312 век, влизането на Дон Жоао и Дона Филипа Ланкастърска в Порто през 1387 година, завоюването на Сеута през 1415 година, традиционния селски живот, историята и развитието на транспорта в Португалия завършва с влизането на железниците. Плочките са произведени в Португалия и са монтирани между 1905 и 1906 година. Отличават се с новия стил Art Nouveau, с използването на светли и пастелни цветове. Сега гарата се ползва за регионален ЖП транспорт в района на Порто. Матер целувале, прокурам ешто ти, уж не уж лабуш салун, и фуг да байше. Матер целувале, прокурам ешто ну и пету за мати, и у мунду дрож дой. È un poema d'amore, incontras nesta noite, mil noites como dantes, cheinhas de alegria, de baixos e calor. Encontras nesta noite, mil noites como dantes, cheinhas de alegria. Procura-me esta noite, se sabes que sou teu. Não deixes que o rancor no teu peito se acoite. Se a vida é tão pequena, não esperes amor meu. A zanga já passou. Procura-me esta noite, se a vida é tão pequena, não esperes amor meu, a sangue já passou. Procura-me esta noite. Quero expandir de ferir este meu ponto de vista. Não é fadista quem quer ter o prazer em aprender, mas sim que nasceu fadista. Não é fadista quem quer ter o prazer em aprender, mas sim que nasceu fadista. No fado triplicado, se no passado ter o grado e gostaram de o ouvir. O fado triplicado, se no passado ter o grado e gostaram de o ouvir. Eu digo sinceramente, no presente a toda a gente, porque canto e sem sentir. Eu digo
sinceramente no presente toda a gente. Um canto e sem sentir, ai, é meu bom amigo. Sempre que ser antigo, que bom sentido de ver. Tenho um bom amigo, sempre que ser antigo, que bom sentido de ver. Digo, pois, em todo lado, para o fado está provado, não é fadista quem quer. Eu digo, pois, em todo lado, para o fado está provado, não é fadista quem quer. Qualquer pessoa se renda, eu sou fedo e compreendo que a voz nunca se conquista. Qualquer pessoa se renda, eu sou fedo e compreendo que a voz nunca se conquista. Fedista. Uma velha senhora, uma senhora linda. Lisboa tem namorados e em sete colinas mora. Conforme os seus penteados, é nova ou velha senhora. De madrugada ao sereno. Църквата на милосърдието е построена първоначално през 1559 година в готически стил. Фасадата е била унищожена от молния през 1621 година. Възстановена е през 1728 година в бароко стил. От 2015 година тя е част от музея на милосърдието в Порто. Está abraçado com noiva ladina e brecheira, esse tejo que é beixa do mar. De manhã vai à ribeira buscar carapau de gato, e à tarde até à feira da lavra comprar barato. À noite vai com o fato de sapatinhos de salto, comer bacalhau assado à moraria e ao bairro alto. Ao domingo sozinha passeia, vai beber uma bica na baixa, vai à bola e à noite na ceia. Bebe vinho mas não se emborracha, vai aos passos reais da junqueira. Ao castelo morisco abraçar, como noiva ladina e brecheira, esse queixo que a beija do mar todos. Площадът, посветен на Ерике мореплавателят, е в сърцето на Порто. Площадът е почет към личността на принца с огромни заслуги за португалските открития. Площадът се е оформил след гражданската война 1828-1834 година и забраната на мъжките религиозни ордени през 1834 година. Монументът е започнат да се изработва през 1894 година. На върха е инфанта с земното кълбо. В подножието са алегоричните фигури на Виктория с два коня и два тритона, представяща триумфа на португалските навигатори. И женска фигура, символизираща вярата към откритието. Статуите са отнети в Париж, а официалното откриване е през 1900 година. Oh,
Този пазар е построен през 1885 година, за да замени стария пазар Рибейра. Пазарът е едно голямо постижение на желязната архитектура на Порто. Църквата се строи в периода 1383-1425 година. Това е църквата с най-много злато, използвано за нейната украса – над 2 тона. Впечатляващи са многобройните барокови олтари, които отново са с позлатено дърво. Река Доуро е вековният спътник на Порто. Това е третата най-дълга река на Иберийския полуостров. Общата дължина е 897 км, от които 112 км са на португалска територия. Um beijinho para o Porto também.
sempre já esquecida, surpreendida para uma rua. Os dois bem juntos, tu e ele, nenhum reparou. E a outra sombra era daquele que tu não queres, mas já te amou. É madrugada, não importa, neste silêncio há mais verdade. A noite é triste, tão sozinha, parece minha, toda a cidade. Nem o cigarro me conforta, nem o luar hoje me abraça. Eu não te encontrarei jamais, e estas noites sempre iguais, são mais uma sombra que passa. Sobre ti passa e nada mais. Ao longo desta madrugada, a sombra da vida. Мостът Крал Луиш I е на две нива, построени между 1881 и 1888 година, свързващ тогава градовете Порто от север и Вила Нова де Гая от юг, разделени от река Дуоро. Тази конструкция е заменила стар висящ мост, който вече не е могъл да отговаря на новите изисквания за транспорт. Построяването на новия мост се е наложило от бурното развитие на търговията. Структурата на новия мост е истинска желязна дантела, тежаща 3045 тона, осветена на времето от газови лампи на двете нива, а двете нива са водили в различни посоки, както и в момента. Сега горното ниво обслужва линия на метрото, има участъци за превозни средства и отделно участъци за пешеходци. Мостът на инфанта Дом Енрике или Енрике Мореплавателят е най-новият мост на река Дуоро, който свързва Порто и Гая. Построение да замени горното ниво на моста Луиш I, което е дадено за движение на метрото. Мостът е дълъг 371 метра, широк 20 метра, с по две ленти във всяка посока. Мостът е разположен в 280 метрова стоманена бетонна арка. Tristezas no coração, trago os meus sonhos perdidos em noites de solidão. Мостът Донна Мария Пия е железопътен мост. Той е открит през 1877 година и е закрит през 1991 година след 114 години вярна работа. Заменен е от новия мост Свети Йоан. Когато е бил построен, той е имал най-голямата метална арка. Мостът е наречен на името на съпругата на крал Луиш I. Дълъг е 352 метра. Сега се правят проекти за неговото възстановяване. Мостът Свети Йоан е открит през 1991 година и построен да замени вековния мост Дона Мария Пия. За разлика от другите мостове, той не е сходен, а се поддържа от два пилона в речното корито.
Дължината на моста е 1140 метра. Дежда на ни, драго ной, ти ще луа, драго планис, ще флор, драго сау и драго ма, драго дъриш, айда ме и qualquer sentir. O fado é a voz do povo que com o povo nasceu. O fado é a voz do povo que com o povo nasceu. Tu és antigo e eu sou novo. Строителството на епископския дворец започва през 1734 година и завършва в края на 18 век. Използва се за резиденция на епископите в началото на 20 век. Църквата е завършена през 1739 година след 30 годишно строителство и е посветена на Везгота Илдефонс от Толедо, епископ на Толедо. На това място е имало параклес. Изградена е от мрамор. Църквата е облицована с приблизително 11 000 плочки аздорежо по цялата фасада. Те са поставени през 1932 година. Quando canto uma cantiga,
faço recordar ao povo que na festagem antiga. Faço recordar ao povo que na festagem antiga a minha pobre garganta já não tem a voz do outro. Строежът на Санта Катерина започва в края на 18 век. Те е с двойния герб на Свети Франциск от Асизи и Санта Катерина. Към 1929 година нейната фасада е била изцяло бяла. Сега са поставени 15 947 плочки азволежи, които покриват 360 квадратни метра площ. Изработени са в Лисабон и представят живота на Сан Франциско от Асизи и света Екатерина. С нашата история не фига. Алфредо Марселейдо junto ao miúdo da bica. Алфредо Марселейдо junto ao miúdo da bica. Театър Риволи е от 1923 година. Преустроен и адаптиран за кино, опера, танци и музика с фасада в стил арт-деко. От 2015 година е общински театър. Сградата на квестото започва да се строи през 1920 година, когато започва да се реализира плана за разширяване на централния площад. След много прекъсвания, сградата е завършена през 1957 година. До върха на високата 70 метра централна кула има 180 стъпала. В сградата има много представителни зали и помещения.
as viúvas doiradas, duas rosas no jardim. São José, me azulejo, mais o sol da primavera. Duas
rosas no jardim. São José Dias Leixo, mais o sol da primavera. Dois braços amigos.